така от хоч масулина ми другите. Потребно ќе на хорца. Нама ози не викам баре ово. Ось е много фос барбаце сте, а фос емеи. Ако да бъдам сбаеци, хай! Да, фарте ми, ако ма да, ако ма ма озича, се ци барбация. Да пона, ако ма ма го като домишоре, гаре ци хаиш, ще се аудер ма хоче, браво, ай, утим го минунат. Mergem mai departe cu o piesă... O piesă foarte, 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 foarte cunoscută, cred. Ok.